Скъпи и мили сънародници, свободно мислещи, които имат разум, слушайте тези думи и споделете с който можете или изразете вашето мнение. Стига да е по един респективен и уважаем начин. Телевизорите най-зле влияят на народът и им обременяват мозъчните. Медиите, телевизорите са инструмент на тъмните и мрачни сили, освен да промиват мозъците на хората, да ги променят в лошия смисъл, да ги подменят. Призовавам всички наши сънародници, които мислят за бедните, които са бедни, да разберат, че медиите и телевизорите наслужат общо на бедните, а те служат на олигарсите, на богаташите и на милионери. Скъпи, които са бедни или лепят бедни, страдащи в народ, отечество, родина. Изключете телевизорите си от време на време, покажете тези, които при телевизия, че не искате да им слушате, че не искате да им слушате манипулацията, искате да им слушате пропагандата, че не искате да им слушате омразата, че не искате да им слушате изкуствени мнения, не искате да слушате авторитарно. Повечето мнения на авторитарни. Те са политическата дирекция и социална демокрация. Повечето медии у нас служат авторитарните интереси, граждани за европейско развитие и на Евросъюзът, и които като цяло са против директната, социална и свободна демокрация. Повечето медии у нас служат на Световната банка и на местните банки, служат на банкерите и са против бедният и свободен народ, и са против средната класа. Те и са против за социална и солидарна, реална демокрация. Те подкрепяте и бедните, средната класа, и те, които са изтъкнали социална беда. Най-лесният начин да стачкувате против авторитарността, дали у нас или дали в Евросъюза, да изключите телевизорите си редовно и да покажете на медиите, че набиват техните мнения правилни, понеже нашият народ е интелигентен, нашият народ има способността да мисли за себе си, нашият народ има способността да определя каква демокрация и какви свободи иска. И медиите се опитват да накарат народа да се чувства като тъп и ценно на сме грамотни. Така че не позволявайте изобщо да се правят на интелигентни, да ни карат да се чувстваме като тъпи. Медиите се опитват да карат нашите сънародници да се чувстваме сякаш сме ниска интелигентност, сякаш сме ниска употреба, сякаш сме нисък разум. Събудете се, а тези, които вече сте събудени, пробудете другите, като изключите телевизорите, за да им свалим рейтингсите,
Като по-малко хора ги гледат, ще си променят тактиките да дават повече реална информация и повече видове информация. Вместо да дават само един вид информация, би трябвало да изразяват всякакви мнения, даже противоположни, и да дават и пускат свободно мислещи журналисти, които могат да изразяват неутрално няколко възгледа едновременно. Така че подкрепете свободните журналисти и вестниците, които са свободни, и изключете медиите, за да подкрепяте истинските журналисти у нас, които помагат на средната класа, на бедните и на тези в социална беда, като репортуват реалността. Мерси.